категория юноши до 18 години. Тя е въведена в нашата федерация от 2004 година. Състезателите по принцип са разделени на две категории до 70 и над 70 кг. Това наистина е най-интересната категория, тъй като тук всички състезатели участват за първ път и участват с работно желание и хръст на своето първо състезание. Живко Люцканов, Белев, Варна. Финалистите в днешното състезание 6-то място. Юсеин Алджелиев, Белев, Варна. Номер 5. Петото място е за състезател с номер 4 Мартин Трайчев, Лай София. Четвърто място Мирослав Тодоров, Белев, Варна. Трето място бронзов медал диплом за участие Мартин Илиев, Преслав, Велико Търново. Освен медала и дипломата виждам, че главният организатор Румен Желев е приготвил плик с парична премия, осигурени лично от него. Второ място, вице-шампионска титла, сребърен медал и диплом за участие Мартин Неби, Леон Казанлък. Първо място, златен медал, шампион на първият турнир за младежи за Купа Бургас Йосиф Стоименов, Драганички Жим, София. Нека всички да направят най-добрата своя поза. Благодаря ви, нека останат на подиума само медалистите. Благодаря ви. Остава само шампиона на подиума, минутката на шампиона. Йосиф Стоименов, състезател на Драганички Жим, София. Победител в първия турнир за юноши младежи в град Бургас в категория юноши до 18 години. Благодаря ви, Йосиф. Това завърши състезанието в категория юноши. Да пожелаем на всички юноши успешно представяне